При мен е Добромир, тим лидер на PPC екипа в NetPeak. Здравей, Добромир! Здравей! Готови ли сме за еврото? В дигитален контекст може би сме по-готови, отколкото чисто човешки и социално, но вярвам, че хората почват да се адаптират вече и затова е даден и този преходен период, за да свикнем. Всяка рекламна платформа ще се адаптира по различен начин от преминаването от лева в евро. Какви са разликите основно в Meta, TikTok и Google и как рекламодателите трябва да процедират? Единствената прилика всъщност е, че навсякъде, където има цена, тя ще трябва да бъде променена. Като основна разлика бих посочил това, че в Google Ads ще бъде необходимо създаването на нов акаунт, което пък не се налага в останалите платформи. Статията PPC Checklist споделяш, че най-голямата промяна всъщност ще е към Google Ads. Защо е нужно да се създадат нови акаунти в Google Ads и какъв е реалистичният план за миграция, така че алгоритмите да не пострадат? За жалост в Google Ads валутата не може да се смени автоматично, затова там е необходимо да се създаде нов акаунт. Това за щастие обаче пък не се налага в Facebook, TikTok и Bing, например, защото там валутата поначало не е в лева. Сега какво се случва, когато сменим акаунта в Google Ads? Губим всякакви исторически данни за оптимизация на машинното обучение и съответно ефективността, поне в началото, може да пострада. Как рекламодателите могат да осигурят коректно двойно обозначаване на продуктовите фидове, без това да наруши работата на кампаниите? Няма едно универсално решение, тъй като изискванията за платформите са различни навсякъде. Но за да не влизам в много детайлни технически обяснения, бих ви приканил да видите статията, защото там сме събрали най-важната информация за вас. Големите онлайн магазини не могат да си позволят дори ден без рекламни кампании. Интересно ми е какви практики прилагате, за да намалите риска от загуба на реклами. Трудно бихме дали гаранция, когато зависим от трети страни, но най-практичният съвет, който бих дал, е да следват хората този чеклист, който сме написали в статията и да не бързат да пускат новите неща, докато не се уверят, че всичко вече е одобрено от системите и е готово за старт. Какви са рисковете, ако бизнесът не е променил валутните параметри и как може да се избегне грешно отчитане на данни? Има реални рискове за точността на отчитането, за конверсиите и за качеството на данните. Това е все едно търговец да не е настроил касовия си апарат за новата валута. Къде се крият най-големите позитиви от този процес? Технологичното обновяване, по-доброто отчитане на данни или клиентското преживяване? Най-големият позитив би бил технологичното обновяване, защото той съдържа в себе си всички останали компоненти. По-добри данни, по-добро обслужване, автоматизация и така нататък. Затова сега е момента бизнесите да се възползват. Ако искаш да научиш повече по темата, виж блога ни.